Украинка Бог! Ми є все позор! Ота Украинка Бог! Ми є все позор! Протестирам за запазване на природата, за запазване на природния парк Пирин. Протестираме срещу решението на Министерски съвет да бъде променен плана за управление на Национален парк Пирин, който се позволи застрояването на 48% от националния парк. Познавам планината още от времето, в което съм бил студент. Там съм ходил да правя маркировъчни бригади, да поддържам туристическите пътеки и не искам тази планина да стане застроена. Не искам да стане арена за печелене на пари на шепа хора. Искам да имаме малко природа останала, защото много не е останало в България и повечето хубави места са застроени или ще бъдат застроени. Втората кабинка е един параван, зад който се крият съвсем други много по-мащабни проекти. Има планове да бъде съсипана половината от Национален парк Пирин. Днешният протест от една страна е за спазване на законите и против някакви мафиотски и корупционни практики, и от друга страна за запазване на българската природа и за запазване на някакво морално и естетическо приличие. Да има дървета! Защото искаме да живеем в държава, в която закон е над всичко, а не закона, интересите на... офшорни фирми. Да, и на мафията и на хората близки до властта или които имат други икономически интереси. Искаме в България на 21 век, а не България на 20 и на 19 век. Какво ме мотивира? И това, че съм изкарал последните 10 години, сигурно няколко стотин дена в Пирини, и това ми е втория дом в България, не искам да се превърне в една котчина. Пирин е уникална планина и не можем да си позволим да го съсипем.